На втората вечер от седмицата на камерната музика Константин Илиев в Добрич 2024. Предстои да видим известните български музиканти Георгита Бойчеева Николова виолончело, Росен Идеалов корнет и Владимир Вълчев пиано. Те са солови и камерни изпълнители в различни ансамбли, но тази вечер за първи път ще свирят като трио в този състав. В програмата са предвидели да почитат 100 годишнината от рождението на патрона на седмицата Константин Илиев с неговите 7 багатели за кларинет и виолончело. Ще чуете още патетично трио от Михаил Глинка, трио Серената от унгарския композитор Балош Синьок и една от най-значимите камерни творби на Йоханес Брамс, трио за кларинет, виолончело и пиано, опус 144. В програмата Михаил Глинка, патетично трио за кларинет, виолончело и пиано в 4 части. Алегро модерато, скерцо вивачисимо, ларго, алегро конспирато. Балош Синьок. Трио Серената за кларинет, виолончело и пиано, модерато, покомосо, сустенуто, виваче, аджитато. Константин Илиев ще се представи с 7 багатели, ще бъде представен с 7 багатели за кларинет и виолончело. Йоханес Брамс, трио за кларинет, виолончело и пиано, алегро, адажио, анданте, грациозо, алегро. Да поканим сега именитите ни гости на сцената. Thank you.
Аплодисменти за прекрасните ни гости във втората вечер на седмицата на камерната музика. Много ви благодарим. Бъдете уважаема публика и утре с нас, когато ще ни гостуват две невероятни дами в един прекрасен изящен концерт за глас и пиано. Очакваме примата на държавна опера Русе Анна Карадимитрова в сопрано и Божена Иванова в пиано.